Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за ролята на католическата църква в днешния свят и за външната политика на Светия престол. Това след малко. И още. Бурата Кириан продължава да бушува в Европа. Накъде отива? Най-напред новините за кризата в Близкия изток. Израелската армия обяви, че град Газа е напълно обсаден в рамките на военните действия срещу Хамас. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен разговаря с израелския премиер Бенямин Нетаняху в търсене на конкретни стъпки за опазване на цивилното население в Газа. Вижте още. Правим всичко възможно, за да върнем от дома всички заложници. Това каза държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен в Израел. Времената са трудни, но ние сме тук, както сме били и преди, и ще останем тук в знак на солидарност с Израел. Ние заставаме твърдо зад становището, че Израел има не само правото, но и задължението да се защитава, да направи всичко възможно това, което се случи на 7 октомври, никога повече да не се повтори. Но има значение как това ще бъде направено. Много е важно, когато става въпрос за цивилните, които са попаднали под кръстосания огън на Хамас, да бъде направено всичко възможно, за да бъдат защитени и да бъде оказано съдействие на тези, които са в отчаяна нужда и които не са отговорни за това, което се случи на 7 октомври. Очаква се по-късно днес Блинкен да посети Йордания. Доктор Хасан Зейн Алдин обикаля пациентите си с колело. Разказва, че оставил колата си, защото бензин няма, а той е намерил подслон в бъженски лагер близо до град Газа. Трябваше да си купя колело и всеки ден изминавам по 15 км в посока, за да посещавам хронично болните си пациенти и да се грижа за хора, които са потърсили убежище в училищата на ООН. Понякога се налага да носи колелото си на гръб, защото няма откъде да мине. Пътищата са разрушени. Няма лекар в Газа, който не би направил същото. Могат да ни спрат горивото, водата, електричеството, но не могат да ни отнемат призванието. Ситуацията в Газа е отчаиваща. Няма ток, медикаменти, храна, а израелските атаки по въздух и суша продължават. Водят се битки с членовете на радикалната групировка Хамас, които са предприели тактиката да излизат от тунелите, да нападат и да се прибират отново в тях. Израелската армия разпространи аудиозапис, в който лекар твърди, че Хамас държи гориво в една от болниците в Газа. Град Газа е напълно обкръжен, твърди Израел. Хиляди трансгранични работници от ивицата Газа, наети в Израел и окупирания западен бряг, бяха върнати в палестинския анклав. Израел добави, че прекратява всякакви връзки с него. В Ливан лидерът на шиитското движение Хизбула Хасан Насрала заяви, че атаката срещу Израел от 7 октомври е 100% палестинска. Насрала произнесе преди минути първата си реч от началото на войната между Израел и Хамас. Изявлението му беше излъчено по телевизията на Хизбула и беше очаквано с интерес от целия свят, в опит да се разбере дали конфликтът ще се разраства, дали ще бъде открит нов фронт във войната по северната граница между Израел и Ливан. Ето част от изявлението. Атаката от 7 октомври причини трус в Израел. Операцията «Потопът от Алакса» показа слабостта на Израел и беляза нова историческа фаза в битката. Решението на Хамас да нападне беше правилно, мъдро и храбро и дойде в точния момент. Израелските сили са тези, които извършват клане на израелския народ. Една от най-големите грешки на Израел е да си поставя цели в сухопътната операция, които не може да постигне. Заложниците могат да бъдат върнати само с преговори. Пред италианската обществена телевизия Рай, папа Франциск каза, че светът преминава през мрачен час и че той все пак има вяра в човешката мъдрост, за да се избегне глобална ескалация на войната между Израел и Хамас. Папата даде специално интервю броени дни, след като завърши синода на епископите. Важен форум на католическата църква, който продължи един месец. В студиото сега е бившият ни посланник във Ватикана, Богдан Паташев, за да говорим как и дали ще се променя най-многобройната християнска деноминация в света и как реагира тя на световните кризи.
Здравейте, господин Паташев. Светият отец не дава интервюта всеки ден. Кажете, какъв друг акцент бихте откроили? Интервюто беше доста дълго. Добър ден, благодаря за поканата, но тук не бих съгласил веднага с вас, че Светия Отец не дава, наистина не дава интервюта всеки ден. Има много чести изяви, всяка неделя и всяка сряда има публични изказвания, които се следят от цял свят. Но е папата, който може би дава най-много интервюта в последните десетилетия. Църквата иначе ползва медиите от 100 години насам много активно, но този папа дава така спонтанни интервюта, което е необичайно. Поне до сега не се е случвало. Какво друго каза, което за вас е важно? Той говори и за войната в Украина също. Той не спира, всъщност не сменя в момента наратива с това интервю. Напротив, казва, постоянно настоява не само от събитията в Израел, между Израел и Палестина, а от преди това, че всяка война е загуба. Тоест не, че е загуба, ми е фалит. Фалит на човешкото общество, че по някакъв начин сме фалирали в нещо, не сме се справили. Така че по никакъв начин не защитава войната. И фактически целият наратив на интервюто е в това да осъди войната като средство. Какво е мястото на външната политика като цяло в понтификата на папа Франциск? Кои са централните теми, които можем да откроим? Така ще започна с нещо, което е извън на горещите теми в момента. Папата е от вече направи 10 години понтификат. Нещо, което се откроява, е диалога с Китай. Китай е една комунистическа страна, която няма дипломатически отношения с Ватикана, но той така някакси противно на очакванията и на тенденцията вътре в самата църква води усилен диалог с църквата. Там има и нелегална църква, има и официална католическа комунистическа църква с епископи, назначавани от комунистическия режим. И въпреки недоволство в църквата, той води диалог, опитва се да създаде канали на комуникация. Тоест, и оттам бих минал към общо тенденцията на външната политика е да се води диалог. По всички възможни канали да има разговор и да се води диалог. Току-що завърши синода на епископите, който продължи в Рим почти месец. Интересно е да кажете какъв форум е това, колко често се събира, защо се събира и защо имаше към него толкова много очаквания, свързани с остатъка от понтификата на папата. Значи, за да разберем какво се случва, трябва да се върнем поне 60 години назад, когато е последния събор в църквата. Трябва да правим разлика между събор и синод. Съборите в църквата през първото хилядолетие са оформили верилото. Това верилото е все едно конституцията на християнството. И след разделението между Константинопол и Рим няма вселенски събори, освен на изток не е имало и възможност да се свикват събори. Но католическата църква прави няколко такива ключови събора, когато се появява протестантството през Ренесанса и края на миналия век, т.е. края на 19 век и един събор преди 60 години. При тези събори се взимат генерални решения, т.е. решения, които трябва да променят някаква основна тенденция. Например, католическата църква преди 60 години взима радикалното решение да се отвори за диалог към другите християни и към другите религии, като казва, т.е. излиза от схемата, извън църквата няма спасение. Който е с нас, ще спаси, който не, няма. Излизат от тази схема и този събор вече 60 години е горе-долу две поколения. В момента синода няма да решава кардинални проблеми на църквата, ще решава текущи проблеми, как да бъдат приложени решенията на събора отпреди и евентуално да подготви нов събор. Като нов събор би имало единствено, когато може би ще са заедно и православната и католическата църква. Поне това е тенденцията в католическия свят. И на този синод, за да разберем друго, е важно, че той е 4 години. Той започва 21-ва година. До тази година се събираха мненията на така наречения Божий народ, т.е. от всички енории по света, от всички манастири се събират. Има въпросници, на които отговарят редови миряни и свещеници, и монаси, и монахини. И тези въпроси са оформени в един документ, който като първа сесия беше това събиране този месец. Владиците, около 500 човека от цял свят, дискутират теми.
И сега, между тези теми има всякакви теми, като си представяте, че идват от Латинска Америка, Африка, Западния свят, от Северна Америка. Така че темите са много разнообразни и всъщност този месец приключва без решения, т.е. с едно анализиране на повдигнатите въпроси, които ще бъдат дискутирани след една година. Една от темите, дискутирани на синода, е ролята на жените в иерархията на католическата църква. Папата също имаше изказвания в последните месеци по няколко повода и така с различен, как да кажа, какво е казал, е важно, но е важно и как и вярващите след това тълкуват неговите думи. Кажете, дали можем да очакваме да има реформи изобщо? Какъв дебат се води в църквата за жените в момента и защо е важен той? Сега, такъв дебат има, наистина. Факта, че се говори и извън църквата, съществува този дебат, но по-скоро е очакване на някои църкви. Значи, църквата, като погледнем от Африка до Северна Америка или през Азия, не от всякъде идват едни и същи теми, които са на дневен ред. Така че някои църкви в тези години на подготовка на текущите най-наболели въпроси, някои църкви излезнаха с подобни теми, че най-спешното в момента е да влезнат жените и да станат свещеници и диакони. За други църкви тази тема въобще не е на дневен ред, въобще не съществува. Така че в момента се води един разговор, кои от тези теми по какъв начин да бъде отговорено на тях. А папата, наред с коментарите около влизането на духовенство. В духовенство винаги имало и женско участие в манастирите, винаги имало и монахини, и монаси. Но дали ще има жени в църквата, не мисля, че е нещо, което ще се случи много бързо. Както споменах в началото, до година ще има втора сесия, която ще даде един завършен вид на дискусиите. И след това вече от папата се очаква да даде насоки как да бъдат приложени решенията на тези епископи от цял свят. Цялото впечатление на наблюдаващите отстрани, на хората, които не са католици, е, че папата защитава една линия на един вид демократизация, на включване на различни маргинални групи с по-голяма толерантност, ако може така да се каже, в живота на църквата. Това се отнася и до хомосексуалистите, така наречената LGBT общност. Кажете, как за момента папата засяга този въпрос? И папата прави такива радикални изказвания, с които наистина отваря възможност темата да бъде коментирана. Иначе погледнато в така стриктен вариант от преди 10-15 години, който не е в ред с доктрината на църквата, няма място в храма или няма място в приемането на таинствата. Докато сега папата провокира и самата църква и епископите да грижата към бедните, към грешниците, винаги е било основна тема в християнството. Никога църквата не се е занимавала с светци. Винаги се е занимавала с болните. Тя е една, нали, така любима теза на папата, че църквата е като полева болница. Нали, църквата се грижи за хората, които имат нужда от някакво спасение или които търсят, но папата провокира в момента иерархията да не е само да полага грижа, по някакъв начин да води активен, да инклюзивен диалог с тези хора, които по принцип биха останали извън църквата, ако гледаме стриктно спрямо доктрината за семейството. Така че не е казано, че ще се променят основни неща, но въпросът е в момента се търси начин как да се води нормален диалог. На лице са тези общности. Тези общности имат своите изисквания, своите очаквания, така че църквата по някакъв начин да може да разговаря и с тях и да не ги държи извън църквата. Имаме още около минута и половина. Папата съобщи също, че ще участва в продължение на 3 дни на климатичната конференция в Дубай. Какви са позициите на църквата? Да, ще участва. Днес излезна това с нощи всъщност потвърждение, че по покана ще приеме поканата да присъства в Дубай по време на КОП 28.
Ватикан е търсена страна от много. Дори бих искал да използвам тази минута да кажа, че в момента конфликта в Израел се получиха обаждания от Байден, снощи са разговаряли папата с президента на Палестина. Външният министър на Ватикан е получил обаждане от външния министър на Иран. Ватикана е търсен събеседник и търсен участник в намиране на решения. Така че по отношение на климата, този папа специално издаде енциклика Лаудато си преди 8 години, сега преди месец пък издаде документ, с който казва, че не се прави достатъчно за планетата, трябва да се грижим за климата. Така че тази тема е актуална в неговия понтификат и ще продължи да бъде актуална, затова и отива там. Може би лидерите търсят папата, защото търсят помощ за решаване на този сложен казус. Наистина, да, и да не се разраства конфликта. Днес, благодаря ви. И войната не е решение. Това е поне посланието, което идва там, че войната не е решение. Всичко друго. Е. Благодаря ви. Благодаря. Русия е изпратила срещу Украйна над 40 дрона Шахет, като повече от половината от тях са били свалени от украинската противовъздушна отбрана. Това става ясно от изявление на президента Володимир Зеленски в приложението Телеграм. Администрацията на президента Джо Байден в Съединените щати планира да обяви днес пореден пакет от военна помощ за Киев на стойност 425 милиона долара. Той обаче все още не е финално гласуван и може да бъде променен, посочва Reuters. Междувременно, недоволството срещу президента Владимир Путин в Русия тласка някои руснаци към редиците на украинската армия. Вижте повече за новосформираният сипирски батальон в репортажа на Ния Преледжич. Руски войници, дезертирали от армията на Владимир Путин, носят камуфлажни дрехи с нашивки на украинското знаме. Те отново излизат на фронта, но сега срещу свои сънародници в името на политическа промяна. В горите около Киев бойците се обучават как да водят сражения с руската армия. Тук се провеждат ученията на новосформирания сибирски батальон, част от украинския чуждестранен легион. В редиците на батальона има едва около 50 руски граждани, но тяхното присъствие може да се окаже ново предизвикателство за Русия. За разлика от доброволческите групи, съставени от руснаци, войниците са част от редовната украинска армия и очакват да бъдат изпратени в битка много скоро. В момента в Русия има диктатура, което не ме устройва. Сега може да не ме засяга пряко. Не съм в затвора, не съм чуждестранен агент, но чувствам, че държавата ограничава свободата на своите граждани и рано или късно ще се превърне в един голям концентрационен лагер. В батальона се сражават както хора с дългогодишни опозиционни възгледи, така и членове на малцинствените етнически групи в Сибир. Някои са там без знанието на близките си, но в името на по-доброто бъдеще за страната им. Войниците смятат, че за постигането на политическа промяна не само в Русия, а и в Беларус е нужно Украйна да победи. Русия е същата както по царско време и Съветския съюз. Просто ми писна от това. Искам независимост за собствената си република и тя сама да решава съдбата си. Известно е, че срещу Русия воюват не само украинци, но и доброволци от още 52 държави. Уморени от протести обаче, хиляди други гневни руснаци решават да се бият на отсрещната страна. Под егидата на украинския чуждестранен легион действат и две руски групировки – Свободата на Русия и Руски доброволчески корпус. Те са съставени от антикремълски руски доброволци, които са под ръководството на въоръжените сили на Украина. Техните мотиви са идентични. Те искат край на империализма и на сегашния политически режим. Документален филм на БНТ ще ви срещне тази вечер с лицата на руската опозиция. Какво е да те държат под домашен арест, защото си участвал в разрешен от властта митинг? Или да се опитваш да подредиш живота и работата си, докато очакваш всеки момент да те арестуват? Това е част от реалността за опонентите на президента Владимир Путин. Една от възможностите пред тях е да напуснат Русия и да работят в изгнание за свобода и демокрация в родината си. Вижте още във филма на Теодора Гатева «Наказание без престъпление». Днес в 22 часа. След началото на войната в Украйна, решението за напускане на Русия идва естествено. Но мнозина не са си представили, че ще си тръгнат, а други са се готвили за подобен сценарий.
На първо място, разбира се, много се страхувах за децата си, защото вече изгубих една дъщеря и беше страшно. Не знаеш как да се държиш. Второ, имах роднини в Украина и ми се струваше заради тях, че е много лошо да останеш в Русия, да си част от воюващата с тях страна. Половин година след началото на войната заминахме с семейството ми. На 22 февруари 2022 година с колеги от правозащитния център заминахме за Истанбул, за да мислим как ще работим след като ни ликвидираха. Появи се план А, как ще работим в Русия, и план Б, според който в случай на рязко влошаване на ситуацията, тогава си мислехме, че ще поне след година местим дейността си в чужбина. И когато на 24 февруари се събудихме още в Истанбул, ситуацията вече се беше променила и план Б беше за В Западна Европа бушува бурята Кирен с ветрове от 200 км в час. Има човешки жертви, включително дете на 5 години. Милиони хора останаха без ток часове наред. Стихията удари най-напред Великобритания и премина през Франция, Белгия, Нидерландия, сега е в Италия. В съседна Гърция също има официални предупреждения за лошо време и спиране на морския трафик в следващите 3 дни. На линия с подробности сега е Веселин Паунов, кореспондент на Българското национално радио в Лондон. Веско, привет! Продължава ли лошото време във Великобритания? Какви са щетите от бурята? Привет от Лондон. Лошото време, може би най-лошото премина, но лошо време все още има. Между другото, точно при обаждането се появи една прекрасна дъга пред мен на прозореца, но явно това е едно от малкото неща, красиви неща от бурята. Иначе Южна Англия особено понесе много тежък удар от бурята Киран, особено южните графства Корнуол и Девън и островите в Ла-Манша, така наречените Channel Islands, или както са по-известни нормандските острови, Джърси, Гънси. Това са офшорни острови, които са по-близо до френския бряг и са известни банкови центрове. Но като говорим за щетите, може да се говори абсолютно за всичко. Слава Богу, тук този път жертви нямаше. Както и ти каза, в Европа има 12 жертви, особено най-много в Италия всъщност. Иначе тук най-сериозната заплаха всъщност са наводненията, защото макар и да преминаха силните ветрове, които бяха от порядъка на 160 км в час и проливните валежи, реките са с много високи нива и се очакват наводнения. Има поне 80 предупреждения за наводнения в цяла Англия и макар и да е по-малък валежа сега, винаги могат да прелеят руслата на тези реки, така че опасностите още не са отминали. В момента бурята на практика повече бушува в северните части на страната, Северна Англия и Шотландия. В Джърси имаше евакуирани хора, там на много домове бяха отнесени покривите, транспортът беше блокиран, влаковете спряха, фериботите престанаха да вървят, училища, стотици училища затвориха врати. Вчера, днес те също остават затворени. Наистина можем да говорим за една голяма криза около след бурята Киран. Веско, имаме съвсем малко време още, но да ни кажеш, знам, че във Великобритания следят новините за бурята в Европа, защото много британци живеят там. Какво е известно? Да, бурята всъщност има два фронта. Един северен, един южен. Северният, който мина през Великобритания, в момента е над Северно море. Южната, която отива по-към Централна Европа, и той е и по-студен фронт този. Но това, което мога също да кажа е, че макар и още не отмила бурята Киран, се задава нова буря. Това е бурята Домингос. Тя е кръстна от испанските метеоролози, защото основно ще се развихри в Бискайския залив, а това означава Испания и Франция, но потъпещи ще бъдат отново британските острови, които са много близо до тази буря. Веско, благодаря ти. Повече нашите зрители могат да видят в новините. И при нас в събота ще вали. Останете си вкъщи и гледайте БНТ. От понеделник с вашата Евгения Танасова. Желая ви топъл и уютен уикенд. Довиждане!